Общината Унджа ще премахне стари информационни табели по улиците в населените си места. Такова опресняване на улични наименования, табели с номерации не е правено сигурно 40 години. Ще бъдат поставени 2324 улични табели и 1162 броя пилони по улиците в селата на Тунджа, които ще улеснят гражданите. Отново всичко е свързано с обема финансиране. Но трябва да се постави на добро начало и да се работи в времето в тази посока. Особено се надявам това да бъде полезно за спешни случаи, когато обикновено линейките на бърза помощ, досегашната им практика, е да звънят по всяко време на денонощието на кметовете и те да ги изчакват на центровете на селата, за да ги заведат на съответен адрес. И сами разбирате всичките неудобства на една подобна ситуация, независимо от наличието на GPS мрежи, системи и така нататък, независимо от колите на бърза помощ, всичките имат GPS системи. Така че надявам се това да бъде полезно за бита и по-добрата организация на живота във всички наши населени места.